Традиционното богоявленско хоро се вие в река Тунджа, в Калофер. Мария Цънцарова ще ни разкаже какво се случва с хората. От колко време са вече в студената вода? Ти си Мария. Много е шумно около нея, дали ни чува. Ако имаме някакъв друг контакт, някой да й каже, че вече е в ефир. Честит празник отново, този път вече от брега на река Тунджа. Можем да ви покажем в ледените води. Наистина се вдига пара заради мъжкия танц на стотици хора, които точно в 8 часа влязоха в студените води на реката и спазиха традицията да изтанцуват така нареченото мъжко хоро. Сега в момента можем да наблюдаваме това противоречие, заради което част от хората от Калофер предпочитат да направят празника си на друго място, различно от центъра. Аргументите им за това са, че хората, които идват на гости на града, не познават добре традициите и поради тази причина не ги спазват. Песента, която мъжете изпълняват обикновенно по традиция от години назад, под съпровода на тъпани и калоферски гайди, е "Залюбила е Василка". Народна песен, която наистина носи много смисъл за хората от Калофер. През тези минути, които наблюдавам хорото тук, звучаха всякакви други кипи от нас. А какво ще кажете за това, че не звучи "Залюбила е Василка" по традиция? Всякакви други Звучеше, не сте я чули. С това се започва. Това ги изчакахме по-голямата Кажете ни група. за традицията. Кой хвана кръста? Това бях тръгнала да разказвам. За това, че попът хвърли кръста във водата. Кой го хвана и как се върна? Не видяхме кой го фана, но по принцип най-малкият трябва да го хване. Трябва да е местен. В Калофер. И трябва да е местен калоферец. Да, най-малкото дете, което участва в хорото. А на каква възраст е тази година? Не видяхме. Има много хора, както виждате. Добре, вие сте топъл току-що, без да исках да пипна кожите. Вие сте топъл, въпреки... Pesna zapejte